was far. Escape is sound through the dawn. Здравейте, казвам се София Василева и имам честта да представям град Русе. В момента живея и се развивам в София, където уча един от най-трудните езици в света, а именно китайски език. Език, който ме учи на дисциплина, култура и баланс. Моите хобита са пилатес и плуване. Те ми помагат да поддържам хармония между тялото и ума. Занимавам се също с подкаст, защото вярвам, че гласът на младите има значение. Също обожавам да излизам с мои приятели и да пътувам. Обичам да се разхождам из природните и спокойни места в града, особено в парковете, където намирам вдъхновение, баланс и време за себе си. За мен участието в Miss Green България е мисия да покажем, че истинската красота е в отношението ни към природата и света около нас. Горда съм да представям духа на Русе, град, който носи в себе си история и елегантност. Разположен на брега на величествения Дунав, Русе е място, където природата и градската красота се преплитат в хармония. Водата не просто разделя брегове, тя свързва времена, истории и хора. Докато слънчевата светлина се отразява в реката, градът разкрива своята изящна архитектура, често наричана Малката Виена, символ на стил, култура и европейско излъчване. Разходката по крайбрежната алея носи усещане за простор и спокойствие. Място, където мислите се подрежат, а вдъхновението идва естествено с всяка стъпка. Сърцето на града, парк на младежта, разкрива друга страна на Русе. Зелена, жива и изпълнена с енергия. Това е мястото, където природата среща младостта, а тишината се превръща в вдъхновение. Русе е повече от град. То е усещане за принадлежност, за движение напред и за връзка между миналото и бъдещето. Тук всяка гледка разказва история. Всяко движение носи смисъл и всяка светлина показва красотата на град, който живее с дух и сърце. Символ на култура, красота и развитие. Вярвам, че ние младите можем да създадем едно по-зелено и по-красиво бъдеще. Благодаря ви и до скоро!